نجيب كفاية اكمل باصي معروف معروف ابناتو بموت عر كده يا تكري وصيصة بكاميرا سربوط مولي سمولي كيرندو كيدا مومري بيتانا اقوى دبليس سموتو كي جلدي بايا اكي Тя желая Машико и да се явят на танцинга. Поздравява майка си, всичките Машинкови, разбира се. Свекара и мъже и един по един, без всички Машинковци, бе, да заповядат. Заповядава. И на оркестъра една голяма пара. От 10 евро 20 лева. Кво желай, Санчо? Супер данчо, супер данчо. Северняшко, специално за Ангел. За Машикови. Айде, Ганчо, ти си. Ты на кого-то подруги.